Кои са първите водители, бе? Първите водители кои са? Абе, кои са първите водители, бе? Айде, бе, Радко, кажи, бе. И тебе тя снима, да знаеш. Само тебе снимам. Кои са първите водители, бе? Колко 6 по 4? 24. Кои са първите водители? Аре кажи, бе, човек. Единия, с къв почва? Кои са? А? Аре, бе, знаеш ги, бе, двама братя. Как Кличко? Чува ли си за Кличко? Луд. Аре, бе, 20 по 20 колко прави, бе? Двайсет по 20 колко прави? Будете ли, бе? Много фешън прическа имаш. Кои са първите будители? Аре, бе, двама братя, бе, човек. Аре, бе, ще го мислиш ли още?